Ехо, здравейте, приятели! Аз съм Изи и в днешното клипче ще ви разкажа за Италия. Тези от вас, които следят мен, както и мама в Инстаграм, знаят, че бях последния един месец в Италия, където бях на един курс по италиански език. Та, мислих да ви направя влог от там, но ежедневието ми беше наистина адски, толкова забързано, толкова много неща ми се случваха, толкова бях заета постоянно, че нямаше да се получи, а не исках да отбивам номера с някакво от тук, от там някакви просто клипчета. Затова реших да направя, когато се върна, няколко клипчета, в които да ви разкажа за, с различни теми, за различни неща. Като това, с което ще започна днес, е, така както се изразяваха всичките ми приятели, това, за което аз съм дошла в Италия, да ям. Просто, не знам, българска черта ли е, моя си черта ли е, но си беше важно какво ям и къде ям и какви неща ям. И да, ако ме следите в Инстаграм, виждате, че половината от сторитата ми са свързани с сладоледи и неща. И тъй като все пак се говорим за Италия, има какво много да се яде интересни неща, реших, че днес ще ви разкажа за най-интересните места, на които закусвах, обядвах, вечерях и най-вече сладоледите. Сметнах и съм яла само в Флоренция, защото аз ходих и в други градове, но да не говорим за тях. Само за Флоренция в 10 различни сладоледаджиници, като в няколко съм яла над 3-4 пъти. Само вие си сметнете колко сладоледа съм изяла за това време. Просто не мога да се... Направо ми става лошо. Но съм ви ги подредила по това, коя най-много ми харесва. Разказвам ви за вкусовете и ако вие сте като мен и ви интересува... Защо държа този телефон? Но ако вие сте като мен и ви интересува сладоледите и въобще такива разни... Как се казва да пътуваш и да пробваш различни храни, когато пътуваш? Абе има си някаква специална, ако се сета тук ще я сложиме. Има си специална дума за хората, които пътуват за храната в различните държави. Ами много е важна храната, като част от общото впечатление. Абсолютно, тези ми викат, защо ядеш сладолед, че станеш, че надебелееш заради това. Не съм чак толкова надебеляла, само да си кажа, много съм доволна от себе си. Има това, докато стига до сладоледа, докато си тръгна 15 км да минавах. Няма значение това. Но да, беше си важно, все пак само един месец бях там, бях решила, че ще пробвам всичко, което ми е. Готиното е, че съм мила училище, смото училище, в което ходих, ни дадоха списъци с неща, които не трябва да се пропускат да се ядат, с най-добрите сладоледаджиници и аз си намерих и приятелки, които обичаха да ядат сладолед. Та обиколихме доста. Да, почнах да ви говоря много. Но да започваме, като сладоледите, тъй като те са ми топа, ще ги остава за малко по-накрая. А сега ще ви разкажа за закуски, обяди и вечери, които са ме впечатлили и които наистина са ми харесали. Ето тук, нали? Да, тук ще ви послагам всякакви снимки, защото снимах всичко за какво, което ще ви разказвам, всичко снимките. А отдолу в описанието ще намерите и линкове към местоположението на всичките тези места. Всичките са в Флоренция, само едно и това първото, което сега ще ви кажа, е в Болония. Така че, ако отидете в Флоренция, можете да ги посетите, ако ви изглеждат интересни. Така че, да започваме. Първото, с което ще започна, единственото нещо, което ще ви говоря, което не е в Флоренция, а именно в Болония, където ако пътувате до Флоренция по най-ефтиният вариант, то това е с Swiss Air, който каца в Болония, излите от Болония и с влак се движите до Флоренция, поне аз така правих и всичките ми гости, които идваха при мен, така правиха. И закуската ни в Флоренция всеки път беше в едно място, което се казва Паскучи. Това е просто едно кафене на главната улица в пешеходната и част, която е в Болония. Отдолу ще имате точен адрес. Защото... Близо ли е до гарата? Как стигахте? Реално, улицата, която тръгва от гарата само направо и забива в главния площад на Болония, това в пешеход... Тя е половината е с движение на коли, половината е пешеходна. Първото заведение в пешеходната. Казва се Паскучи. И всъщност си там си поръчвате, поне си поръчвах, круасан с течен шоколад Нутела и кафе. Като хората, с които ходих, си поръчаха или такъв като мене, или имаше и с бял шоколад круасан. Наистина, най-вкусният круасан в живота. Как е на италиански? Корнето. Корнето кон Нутела, казвате. Или корнето кон шоколадо бянко, каквото ви харесва. Но това е най-вкусният круасан, който можете да ядете. Просто е прекрасен. И разбира се и кафето, и не е много скъпо, винаги два круасана с две кафета, едното от което капучино и в двата случая бяха 5 евро. Или... Цялата поръчка 5 Всичко евро. Всичко 5 евро. Супер. Два круасана, едно еспресо пия аз и с мен Сани или Стефан пиеха по едно капучино, всичкото 5 евро, което е топ, супер яко.
Като за обяд ще ви разкажа за две места, които адски много ми харесаха. Първото е кафе Микеланджело. Това е на Виа Гибелина, близо до моето училище, където ходих. Отново линк отдолу в описанието. И там ядох най-вкусните спагети карбонара, които съм ядала в живота си. Не можете да си представите за какъв вкус. Ако си мислите, че спагети карбонара са винаги еднакви навсякъде и няма какво толкова много да не бъде. Леле, най-вкусните спагети карбонара. Проблемът е, че това е от този тип заведения, които ходим всички ученици. Всеки ден те готвят различни видове неща. И си има промоции. Ако сте ученици, 5 евро с такива неща. Проблема е, че не всеки ден имате език спагети. Ако отидете и ги има, поръчайте си ги, наистина са най-вкусно нещо. И заедно с вода и хляб ви носят преди да дойдат спагетите, докато ги чакате. Всичкото е 6 евро или 5 евро. Така, запродължаваме. Второто място, в което ядох нещо прекрасно за обяд, това се казва Сфорно. S.Forno. Форно е фурна. Всъщност това е пекарна, в която може да купуват различни видове хляб, различни такива пастички и работи. Но на обяд имат меню, отново както това предишното, за което ви казах. Различни неща правят всеки ден. Тоест нямате идея какво ще оцелите, но аз ядох супа от карфиол и беше невероятна. Ще ви сложа няколко снимки този път тук, защото там самата обстановка, самото място е много интересно и си струва дори просто да отидете да го видите. Ей така, много е яко. И то е в любимият ми квартал там, в квартиере Санто Спирито, който ми е наистина любимия квартал, много е сладък. Не е в центъра, няма толкова туристи и е прекрасно и това е там и много интересно. Дори хляб да си вземете, просто отидете, защото е готино самото място. Продължавам с три неща, на които отидох, места, на които отидох на вечеря и те са известни дори в Италия, в самата Флоренция и наистина бяха прекрасни. Първото е Остерия Санто Спирито, много хора са чували за нея. Тя е известна със своите ньоки с тартуфо и сирена. Цялото място мирише на тартуфо, мама ще си пукнат кеф. Аз не обичам ньоки, много са ми тежки. Аз също не ги ядох, защото не обичам ньоки. Аз ядох тагатели с морски дарове, бяха вкусни, не бяха най-невероятните, които съм яла, аз съм в Рим по-добри. Бяха вкусни, но ньоките, моите приятели, които отидоха специално за това там, казаха, че наистина са невероятни, миризмата е страхотна. Ако обичате такова място, беше наистина много хубаво. Беше много, много приятно, много симпатично място. Намира се на Пиаца Санто Спирито, линк в описанието. Второто място, което ни препоръча госпожата по кухня. Има предмет в училището, в което аз ходя, както аз ходих на история на изкуството, има и кухня. И едната моя приятелка, една от моите приятелки, ходеше на това и учителката й беше казала до теден там. Какво ядохме? Спагети с песто, направено от шамфастък и бяла риба. Това беше просто нещо невероятно. И на всичкото отгоре, тъй като си запазихме място, тъй като им казахме, че сме ученички, тъй като им казахме, че нашата учителка ни е пратила въобще всякакви такива неща, че един вид не идваме тук случайно, ние сме тук специално за вас, ни донесоха, моля ви се, комплимент от заведението, калмар. Калмар ни донесоха. Калмар с сос ако не се лъжа, някакво сладък картоф и някакво отстрани, някаква зеленина. Просто може ли това да ни е комплимент от заведението? Не, нямам думи. Беше върха. Казва се Гастоне. Отдолу ще има линк в описанието. Близо е до моето училище, близо е до центъра. Много, много удобно място. Цена? Цена, така. Не е от най-евтините. 15 евро струват тези спагети. Те са едно от най-евтините неща самото заведение. Има много, има разни подходи, работи. Но наистина си струва да се опита, защото песто от шамфастък не може да се яде навсякъде. И да, беше върха. Отидете пробайте. И е толкова огромна порция, че аз не си я изядох. Много ми е тъжно, но я върнах. Тук ще видите всъщност снимки. Аз за всичко ще ви слагам снимки. И беше невероятно. Отидете и пробайте. Третото и последно заведение, в което беше прекрасно и отидох, се казва Ара. Има още една част от името. Ще я го изпиша тук. Ара Есут. Нещо е такова. Не мога да се правя. Но Ара е главното. Мисля, че има две Ара в Флоренция. Затова аз ви говоря за едното. Долу ще ви напиша името. И местоположението. Та там отидох с една моя приятелка американка, която ядохме, слушайте сега, салата, направена от портокал, аншоа и маслини. Знам, че ви звучи странно. Портокал, аншоа, маслини и цялото това с зехтин звучи много странно, но е най-вкусното нещо и много красиво, сега ще ви снимка.
Ядохме, разделихме си нещата, ядохме спагети с сардини, които бяха също прекрасни. И най-накрая вече беше черешката на тортата, защото си поръчахме октопод. Октопод с още някакви спесто или не знам, с някакви неща. Беше просто нещо невероятно. И сметката не беше кой знае каква. Всичкото това, заедно с вино, заедно с вода, беше 46 евро, да кажем, което не е много. Що ми вино сте пили? И вино, тя пи една чаша. Отделно, разбира се, ми донесоха. През цялото време ни носиха хляб, те си правят хляба сами. Беше прекрасно, колко хляб изядохме, не знам. Отделно ни донесоха разятки, комплимент от заведението, такива някакви с разни, с авокадо една. И другата беше нещо, което не можахме да разберем и двете какво, но беше много вкусно, някакво червено нещо. И просто беше прекрасно, така че Ара го препоръчвам. Или Ара, не знам как е подаденето, но е прекрасно. Много вкусно беше. И започвам с съдбейте, за да не се бавим и да не стане 100 часа това клипче. Така, съдбейте съм ви ги подредила от 1 до 10, като първите 5 реално са важните, които наистина са ми направили някакво впечатление. И следващите 6 са такива, които са ми харесали, но не е било нещо, което никога не съм опитвала в живота си. Отзад напред и да започвам. Може би първо да кажа последните 5, които са готини места, в които да отидете, да дадете съглед, но не е най-великото нещо. И Джелати Дей Бонди, това е място, което ни препоръчали от нашите учители. Готиното е, че този, който прави сладоледа, е с много награди, много си говори с нас, беше забавно. По-забавно беше самото разговаряне с човека, който прави сладоледа. Аз ядох бял шоколад с ягоди сладолед, снимка има тук. Беше вкусно, не мога да кажа, че беше нещо велико, но беше вкусно. Всичкото беше вкусно, което съм ви написала тук. Второто се казва Карабе. Той е много близо до галерия Дел Академия, където е Давид. Там ядох също, дори не помня какво ядох, да си призная честно, но беше нещо вкусно. Беше вкусно, не беше нещо невероятно, но ви го казвам, ще има отдолу един описание, ако искате да го пробвате. Това са такива, които на нас са ни били препоръчани. Реално нито едно не съм открила от нищото сам самичка. Всичкото ми е препоръчано и било в списъка на неща, които не трябва да се пропускат. Третото, което ще ви кажа, е Прокопио. Прокопио е известно в Флоренция, беше близо до моето училище и до там, където аз живеех. То е интересно с това, че си има негови вкусове. В смисъл, не можете да го сравните много-много с абсолютно всичко останало. Има си едни негови вкусове, които само то продава, само там се какво, продава. Какво, например? То се казва джелато Прокопио или джелато еди какво си. И е направено от, да кажем, бадем, с маскарпоне, с портокал, шоколад. Е, такива ни смесици, които са и реално идеята на джелато артиджанале, т.е. това, което занаятчийския сладолед. Хендмейд. А не този, който в цяло, на всякъде може да си купиш едно и също. Там, каквото са решили, че направят днес, това е. Каквото го правят хендмейд, да, нали? Да, и в Прокопио готиното е, че има много различни, което за мен беше хубаво, защото аз седях в Прокопио, ми беше един от дните, в които ядях 2 сладоледа на ден. И тогава беше хубаво, че има различни размери на колнота и на купички. Как се казват тези, в които се слагаш? Вафлените. Да, фуниките. Има ги на различни размери. Тоест, ако искате като мен, просто да едете там само за да пробвате сладолед, защото сте чули, че е хубаво, а не защото ви се яде много или сте гладни и нещо такова. Имаше за евро и 70 много малък вариант, защото има си места, на които има 2 варианта. За 3,60 и за 4,80 и сега, извинявам се, има 3,60 само за да пробвам някакъв сладолед, понякога не ми се даваха. Докато тук беше много готино, това е на Прокопио и е вкусно. Четвъртия, който ще ви кажа, се казва Джелатерия де ла Пасера. Там интересното беше, че ядох киви. Сорбе от киви. Реално другото, което ядох, беше нещо странно и не беше нещо невероятно, но това киви наистина беше страхотен солед. Един мой учител ми го препоръча. Наистина много интересно място. И пак то също е много малко, много е артиджанален, много е занаятчийско, много е такова. Какво си направя днес, това ще има. Работилничка. Да, като малка работилничка наистина. И това киви се струва да се пробва, защото къде мога да намериш солед от киви? Докато това беше много вкусно. Петото е реално, доколкото разбрах, това го има на много държави. Амарино се казва. И там е това сладоледа, който брат на цветя.
Реално така слагат, че изглежда като цвете, доколкото разбрах го има и на други места в Италия, в Париж, в Лондон май пишеше, че го има. Не е за наячийски, но интересно се пробва, защото е красиво, като цветенце. Снимка има ли? Има снимка, като цветенце и това е готиното, че отново малко по-скъпичко е. Има различни много, много вкусове, беше готино, не беше най-невероятното, което съм пробвала. И започваме с рангването в топ 5. Така, на пето място е джелатерия Едуардо, която е на Пиаца дел Дуомо. Точно до Дуомото, Санта Мария дел Фиоре, се пада тази джелатерия. Тя беше затворена и реално отвориха последната седмица, в която аз бях там. Ядох два пъти. Първия път бях впечатлена адски много. Ядох лавандула и джандуя, която не беше нещо невероятно, но там готиното е, че гледате как правят конотата пред вас. Мирише... как е на български коно? Фуники, вафлени. Вафлените фуники ги правят пред вас. Топли. Мирише прекрасно, топли са. И реално, ако трябва да оценявам само вафлени фуники, там е топа на топовете, в смисъл най-хубавата е там. Но като сладолет първи път беше добре, защото лавандула ми е любим вкус, много обичам лавандула като вкус, дори тук в България го ям, когато го намеря някъде. След това на втория, но другия вкус, който правя с лавандулата, джандуя, не беше нещо невероятно. На втория път, когато стоих, пак си взех лавандула, защото много я обичам, и си взех смокиня с орехи. Не беше хубаво. Много силно... То е тежко, що ме смокиня с орехи. Нещо не ми хареса. Наистина. Не ми хареса. И затова е останала на пето място, въпреки че за... Що показах 6? Пето място, въпреки че на мой приятел им беше едно от любимите. Нещо не ми достигна. Четвърто място, Гром. Гром ми е в сърцето на цялото семейство от много-много години. За жалост беше на първо място, но след този един месец е известен очак на четвърто място. Гром, това, което някои италианци не го уважават, е именно защото не е за наячийски, има го навсякъде, в цяла Италия, въобще няма град в Италия, в който да не можете да го ядете. Болония, Лука, Рим, Милано, където ви хареса, можете да намерите Гром и да го ядете, но на мен си ми харесва. Когато го сравните с който и да е бил български сладолет, просто няма как да не вие топ, защото е наистина невероятно. Са, нали, когато сте пробвали другите, осъзнавате, че не е най-великия, но както ми бяхме ние допреди, пробвали само него като много добър сладолет, ни беше много така, че... най-новия вкус, който сега като дойдох... Да, има... Пробвахме с най-новия... Беше с кестен. С кестен. Господи, беше боже мой! Но гром, с парчета кожа, кестен смеки, беше. Да. Нещо жестоко. Много. Но има кестен и на други места. Ага. Не единственото място. Топ 3. На трето място е La Strega Nocciola. Това е много близо до Понте Веккьо. И там... Отваряме. Там, където са вкусове, ще ви казвам. Любимите. Лавандула. Невероятно. Там имаше много интересен вкус. Бял шоколад с канела. Прекрасен вкус. Наистина страхотно. И друго, което ми беше любимо, беше маскарпоне с сладко от портокали. Боже върха. И най-невероятният, който го няма никъде другаде, шоколад с чили. Това е... Най-странното нещо да ядете нещо ледено и да ви изгаря гърлото, докато го преглъщате. Просто не може да си представите колко е готино. Препоръка от мен, ако отидете да ядете там, е вземете си два вкуса и този, който е втория, т.е. този отвътре, който ще е в униката и реално ще изядете последен, нека не е чилито, а оставете някой друг, защото чилито наистина много изгаря гърлото и е хубаво, когато приключите с него да имате още една-две хапки нормален сладолет, който да така да облекчи всичко. Иначе е много вкусно, наистина е много. Просто върха. На второ място е Сбрино. Той отново се намира много близо до тази фурна, за която ви разказвах. В квартала Санто Спирито. Адски интересно. Отново. Много хубав. Има странни часове на работа. Общо дето никога не почва работа преди 11. Или преди 10, може би. Така че, ако искате сутрин рано да ведете, не ходете. По-скоро след обед. Има дни, които започват 12:30 работа. Когато е готов сладоледа, явно. Явно, да, защото те правят сутрин сигурно сладоледа. Дори аз отидох последния път с Стефан онзи ден. Отидохме и не бяха готови сладоледите. Казаха, че трябват още... че не са замръзнали достатъчно. Нещо такова обясниха и ни казаха, върнете се с 20 минути. Ние нямахме време, защото беше последния ден и не се върнахме. И за жалост не го ядох последния ден. Но да, наистина, ако трябва да говоря за общо с най-най-различни вкусове, това ми е най-любимата. Но ще видите след, ще ви кажа, защо има една над нея.
Но наистина, слушайте какви вкусове. Мляко с бял шоколад и шамфа стък. Невероятно. Има и обикновен шамфа стък, той е като шамфа стък сорбе. Леле какъв вкус. Ало. Другото е карамелизирана карамелайз цинамон кукис. Като карамелизирани канелени сладки. Да. Леле. Или карамел с сол, разбира се. Невероятно. Просто ти обичаш вкус, карамел с сол. Всичките им вкусове са различни. Няма как да намерите някакъв един вкус. Включително имаше плодови, ако обичате сорбе, които не бях чувала, че съществуват такива плодове, от каквито бяха направили вкусове. Наистина бяха невероятни. И наистина си струва. Пак са с много хубави фунийки също така. И е прекрасно. Отидете да го пробвате. И на който заведох в Италия, който ми дойде на гости, който познавам от този един месец, няма човек, който да не казва, че Gelateria dei Neri е най. Просто това място е върховно. Какво е Neri? Фамилия на семейството? Via dei Neri е една улица в Италия, която затръгва от Palazzo Vecchio в Флоренция и стига близо, не точно, до Санта Кроче площада, малко по-насам, но там има прекрасни неща. Седно ще чуете за още едно, което е последното и най-важно нещо в това клипче. Но Gelateria dei Neri е най-прекрасната джелатерия. Защо? Защото има един вкус, който е най-невероятният вкус, който можете да пробвате. Те са два реално. Но единият е Il Moretto di Via dei Neri. Това е сладолед, който не е сладолед. Това е течен шоколад замразен. Най-невероятният шоколад. Тук ще ви сложа милиард снимки, защото ядох милиард пъти Gelateria dei Neri, така че тук ще заснемят милиард снимки. Прекрасно. Ядох Il Moretto di Via dei Neri с солен карамел, солтед карамел, карамел за сол. Прекрасен. И един много интересен вкус. Казва се ориз. Сладолед от ориз. Аз поначало реагирах сладолед от ориз и после бяха учителката, когато ми каза, за това беше такава. Точно ти не трябва да реагираш така. Вие в България имате онези сладкиши с ориз и мляко. Сутляш. Реално това е сладолед с вкус на сутляш. Това е за мен. Това е прекрасно. Има истински оризчета вътре. В смисъл той не е. Той е сладолед от ориз и с ориз. Много е интересно. Супер. Много е интересно и е прекрасно. Имат прекрасно пистакио, имат прекрасни всякакви плодови вкусове. Пробвах passion fruit, пробвах манго, ягода, горски плодове, мента, страхотен кокос. Просто наистина Gelateria dei Neri е най-добрата според всички, които познавам. Отидете и пробвайте. И задължително Il Moretto di Via dei Neri. И последно ще ви кажа за нещо, което не знам дали има човек, който да отиша във Флоренция да не е чул за него, а пък не е пробвал. Давид на Микеланджело. Да, да, и това, но говорим за храна. Алантико винарио. Супер. Това са най-. Това е извън класацията, защото е просто несравнимо с нищо. Да, това е просто... Това са сандвичи, реално, които са с най-различни... Не знам, не мога да го опиша. Тук ще има милиард снимки, защото го ядох милиард пъти. Включително и с мама и с... Аз колко пъти го ядох? 3, 2. Ти 2, Сани 2, Стефан 2, първия път, веднъж, втория път. Аз съм гояла 9. Искам аз да препоръчам да си вземат от вкусовете, които са с тартуфо, като ще сложиш снимка и на това, което ми донесе за подарък от Флоренция, крема ди тартуфо, които те си го правят. Леля, няма такова. Това е просто невероятно. Разбира се, ако ще ходите в Алантико винарио, пригответе се за опашка 40 минути. Шансовете да няма опашка, мамо, не знам ние как го направихме първият ден, но шансовете да ви са 5%. 5% вероятност да няма опашка, като опашката му стига до 1 час чакане, но си струва чакане. Наистина. Аз съм чакала 45 минути 50 на опашка. И после, като си го вземеш, го ядеш на улицата с чаша вино. Сядаш на улицата. Всички момчета, които правеха сами, ме познаваха вече накрая. Поредя кои. Защото аз ходих 100 000 пъти. Всичките им вкусове са прекрасни. Отидете ли в Италия? Важната улица коя ви е? Via dei Neri. В горната част първо си взимате едно алантико винарио, изяждате го на улицата, сандвич. Продължавате и стигате долу до Gelateria dei Neri, където си взимате един сладолед с Il Moretto di Via dei Neri и още нещо, което си поискате, всичко е хубаво. И да. И така, надявам се, че ви е било интересно това клипче. Ако не сте някакви огромни фенове на храната, може би ви било малко скучно, но това съм аз, това им беше интересно, затова реших да ви го запиша на клипче и да ви бъде полезно, ако решите да отидете в Флоренция.
Имам идеи за още две клипчета. Пишете ми дали искате да ги направя. Свързани с Флоренция. Свързани с Флоренция. Едното е отново клипче, в което да ви говоря и да ви разкажа за разни tips and tricks, които аз изпатих или научих там, които могат да са ви полезни, като кога, в кои часове, в кои галерии да ходите, кои дни е по-подходящо, къде да отидете да си купите билети, за да ви е най-ефтино и ето такива разни неща, които не трябва да пропускате, неща, които можете да пропускате. Влаковете между Болония и Фиренце. Е такива неща, които все пак за един месец там са. Със сигурност съм най-големия професионалист, но аз се сблъсках с тях и бих могла да помогна на хора, които ще отидат в Флоренция. Така че ако това ви е интересно, можете да пишете в описанието и ще направя такова клипче. Разбира се, може да дадете и въпроси, на които да отговоря в такова едно клипче. Както и ако искате, мога да ви направя клипче с това как се гримирах най-често в Флоренция. Ти се гримираше? Само ще ви кажа, че се гримирах най-много от всичкото в училището. Как се гримирах, как правях косата си, да ви разкажа за това. Как се обличах, какви дрехи носих, колко много дрехи носих. И имах проблеми с това. Но реално заето такива някакви по-сен-сен-ДГ неща. Така че, ако ви е интересно и това, просто пишете в описанието. И надявам се, че ви е било интересно. Дайте палче нагоре, абонирайте се за сен-сен-ДГ, отидете в Флоренция и ще се видим в следващото клипче. Чао!